Здравейте всички от VBOX 7, аз съм Venom 961. И този клип няма да бъде геймплей, някаква игра или нещо такова, а искам да ви съобщя това какво ще бъде бъдещето на BG Creatures. И тук че в профил на BG Creatures, разбира се. Та, сега тук сме с Хими и Мортал. Мортал мето. И да, след две години искам ви кажа, че всички от BG Creatures се нанасят в София. Па не аз така. Как я стая и си намираме апартамент, набъхваме всички компа в една стая, в друга стая набъхваме легла, в друга стая също набъхваме легла. Трета стая и един... Познайте какво набъхваме, легла. Шпасата ще спи в... Шпасата ще го завреме в келера, Спарко ще спи в кенефа, той така се каза. Да, и си намерим апартамент, даже аз си имам два апартамента. И Мортал ще заболе, като паста ще ми щупи зъбите и Мортал ще ме оправи. Да, и даже, даже имам идея как да не плащаме найем, защото аз имам два апартамента в София, може в единия да се разберем, да се събереме. А, дига едно от дебело ще пи отвънка. До тогава ще сме събрали... Шупак траве! Ще сме събрали още спонсори, в смисъл освен Вафлички Хумор, Водохец ТВ и други невероятни спонсори. Водохец ТВ наистина са добър спонсор, т.е. наистина добри колеги, посетете сайта им, не е реклама това. Ще провокирам, а не важно. Разбира се, в смисъл търсиме някакви спонсори, например като... Кетчуп Филикон. Най-добрият кетчуп. Какво ще стане с Филика без кетчуп Филикон? Няма да е вкусна! Пробайте кетчуп Филикон! Да но ни гледат клиповете и да ни стана спонсор. Няма значение. Да си намерим от спонсори и си... И от Калгон очакваме. Да си намерим от спонсори. Работа, живее! Буде от нас с Калгон! Бе, кажа ще живее! Подава глас с Калгон! Тя е сериозно, сега си намерим още хора спонсори. Нали си смисъл, че ни дават нам малко така парички на месец. Вярво за Чехи! Дай тука сериозно да говорим, дай да се лигаем. И да, искам да ви кажем, че скоро няма спираме. Че няма спираме да правим геймплейове, това е уникално ясно смисъл. Това ще концентрирам. Ще позорваме само през коледната промоция, през това време майките на Вежди Спарта. Така! Препоръчвам ви да посетите магазина в Мола на първия етаж, номер 12, не правим реклама в момента. Ви да посетите Елинци там, да, шпацата ще ви обостои с играчки за вашите деца, да, на китайски. Също така скоро ще сложиме система за донейт, да ни дарявате пари, ще гон се. Ще дадем линк долу за... Не този път сериозно говоря. Само ви кажа, че на нас ни трябват пари. И има, има и жалки хора, които искат пари за това, че правят геймплей и така нататък. В смисъл да им даряват хората да ги гледат. Това е според мен много тъпо. Така че ни не се нуждаят... Има хора, които се нуждаят от пари. Това са хората от Червения кръст. Има хора, които са бездомни. Така че ще сложа линк в описанието. Вместо да дарявате пари на нас, да дарите на хора, които наистина се нуждаят от пари. Също така може да дарите пари и на... И довиждане до следващия път. А, чакайте! Искате да сте член на BG Creatures, трябва да качите... И ме дарах 3 пъс 10 секунди! 3, 2, 1, не ги качите, няма стича! Ей, чао, рам свирта, пусти!